Няма да има евро. Ма как няма да има евро? Минаха почти 2 седмици, откакто влязохме в еврозоната и днес идвам да ви кажа какво се случва с ипотечните кредити и с лихвите. Най-големият въпрос преди 2026 година беше по какъв начин ще се изчисляват лихвите, защото се очакваха промени. Добрата новина е, че в момента няма промяна по методологията, по която се изчисляват лихвите и всичко остава така, както е било преди. Банките потвърдиха, че ще запазят условията си от миналата година. Или да бъдем по-конкретни. Към момента лихвите, които банките предлагат за ипотечни кредити, варират между 2,20% и 2,28%. Важно е да отбележим за тези, които не знаят, че през 2025 година лихвените проценти бяха същите. Тези лихвени проценти са валидни до края на месец март, но това също е нещо нормално. Банките обикновено дават конкретни условия за период между 3 и 6 месеца, за да могат да следят пазара. И точно това се случва и в момента. Много хора спекулираха в моите коментари, че лихвите ще се вдигнат, че положението е трагично. Ситуацията в момента изглежда изключително позитивна, сигурна и предвидима. Някои банки предлагат фиксирана лихва за първите 5 години от 2,8%, а това е услуга, която за първи път се среща на българския пазар или за пръв път по-скоро се среща толкова ниска фиксирана лихва. Защо това е нещо положително? Ако решите да се възползвате от подобна услуга, през първите 5 години вашата месечна вноска остава една и съща, без изненади от покачване на лихвите или промяна в имотния пазар. Последваме за още реална информация за имоти и кредити.